Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, една тема, която последните дни вълнува обществеността и публичното пространство, а именно темата, свързана с едни записи, които ги видяхме в петък, в потвърждение на петъчната ни декларация, и коментарите какво има и какво няма в тези записи, и кой какво е видял и какво не е видял. Уважаеми госпожи и господа народни представители, ние видяхме свободата на словото. Видяхме как се изчегъртва свободата на словото. По метода кой видял, видял, сваляйте записите. Това е разбирането за свободата на словото. Видяхме как се изчегъртват неудобните за десните болшевици теми от медиите и публичното пространство. Пък в последствие казват какво има толкова в тези записи, но начина на изчегъртването им от публичното пространство също го видяхме. Видяхме как се изчегъртва изобщо свободата. Как се изчегъртва достоинството, честта. Видяхме как се изчегъртва демокрацията, държавността. Видяхме как се изчегъртва държавата, държавата на моята родина. И за да може да се случва всичко това, на десните болшевици пак от записа видяхме, че им е нужен черен дявол в лицето на политическите опоненти, неудобни опоненти, за да може те да изглеждат като бели ангели, с гьобелски маниери и болшевишки приеми обявяват черния дявол за последните 10-15 години, основно ДПС, повтарят лъжите си колкото е необходимо и навсякъде, но най-вече в медиите на олигарха и медиен монополист, чиито услуга са създадени и чиито интереси обслужват. Дори обявяват с кого може да се говори и с кого. Черният дявол не бива да се говори, защото Народният съд на десните болшевици е обявил някого или някоя партия за враг на родината, мафия, корумпирани или проклятие. И ако се говори с тях, истината излиза наяве и се размива черното. А оттам лъсват и лъжите им, и бялото не само че се размива, но и престават да са бели. Видяхме и лицемерното им отношение и към тези, с които си говорят. Уж говорят, преговарят за съставяне на правителство, а на практика се лъжат. И зад гърба си на уж партньорите си кроят капани и пъклени планове как да изглеждат бели чрез словесните им еквилибристики, с опорките и с лъжите, с цел да обслужват икономико-политическите интереси на ментора си, олигарх и медийно-енергиен монополист, и използват властта за бухалка срещу опонентите си,
политическите опоненти и икономическите им конкуренти. И най-вече не видяхме политика в услуга на хората и обществото. Видяхме, че тези, които са се намърдали в политическия терен чрез лъжата, омразата, разделението, противопоставянето, в услуга на олигархията, мафията и задкулисието, тези, които направиха възможно узурпирането на властта от задкулисието, нямат и дума за хората, за бизнеса, за кризите, за държавата, за бъдещето на България. Но видяхме, че са единствените носители на морала и истината. Това са хората, които превърнаха лъжата в норма, в закон, клетвопрестъпничеството в патриотизъм, нарушаването на Конституцията на Република България в героизъм и нарушаването на законите на страната се превърнаха в емблема на ПП и на тази власт. А ПП вече го знаете. Това е провала на Прокопиев. Уважаеми госпожи и господа, ние от Движението за права и свободи призоваваме за нормалност. А нормалността се постига чрез диалог. В името на бъдещето на България, в името на бъдещето на нашите деца и внуци в нашата родина България. Затова предлагаме в диалог да възстановим нормалността, да възстановим демокрацията, да възстановим държавността в нашата родина. Отиваме на едни предсрочни парламентарни избори за пореден път. Призоваваме всеки един от участниците в тези избори да си даде сметка, че след изборите ще дойдем в Народното събрание, естествено тези, които бъдат изпратени от българските граждани, ще дойдат в Народното събрание и ще трябва в диалог с общи усилия да преодоляваме кризите и да решаваме проблемите на хората. Но за да почне диалога, уважаеми госпожи и господа, трябва да спре лъжата по адрес на опонентите и да спре реставрацията на комунизма. Благодаря ви.